Рождественство сохранила еси, во успении мира не оставила еси, Богородице. Представила ся еси животом, мати сущи живота, и молитвами Твоими избавляешь их от смерти души наша. Святи Божи, святи крепки, святи безсмъртни, помилуй, святи Божи. Святи крепки, святи безсмъртни, помилуй, святи Божи. Свети крепки, свети безсмъртни, помилуй ни. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Пресвета Троица, помилуй ни. Господи, очисти греховете ни. Владико, опрости беззаконията ни. Свети и посети и сили немощни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си, и не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, Господи Боже наш. На Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на сърцето върху ръбата Илияс, Александър, и да се отпечата кръста на единородния Твой син в сърцето и помислите, за да отбягва суетата на света и всеки Твой завист на врага. А наследа Твоите повеления да е, Господи, не отречено да остане светотния върху него, като бъде съединен по много време. Със светата и църква усъвършенстван, чрез страшни тайни на Христа Твоего, тъй като живее по Твоите свети заповеди, като запази печата неповреден и утвърди дрехата незапетена, да получи блаженство на светиите в царството. По благодата и щедрост и човеколюбието на единородния Твой син, с когото си благословен, заедно с Пресветия благ и прекрасна сега и винаги, и во веки веков. Амин. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе благосиява Солнце правди, Христос Бог наш. Просветая сущия от мен, весели се и Ти, старче праведни. Прими во обятия свободителя душ наши, дарящего нам воскресение. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже, мисля на Твоето име, от името на родните и сина свети и Дух, възлага на града си, от благодата Илияс Александър, който се удостоила приведник на светото име, за да пази от благословна човека. Отстрани от него старата у нас заблуда, изпълни го с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти единичък си Бог истинен и единороден Твой си наш Господ Исус Христос, Светият Твой Дух. Дай му да пресътва по всички Твои заповеди, да пази много от Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши го в книгата си на живота и съедини го с стадото на селето си. Нека се прослави върху него светото Твое име и името на възлюбения Син Господа нашего Исуса Христа и на животворящия Ти Дух. Нека ще винаги възстановят над него и ще чуят гласа на молбите му. Развесели го делата на светещото потомство, Ти величай, като се поклани и слави. Великото Ти и възвишено ме Те хвали винаги при всички на живота си. Защото Те възпява всяка небесна сила и Твоя славата. На Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи, Събор Божий Израилев, който изцеляваш всяка боля, всяка немощ. Милост отбоми на Твоят раб, Илияс Александър. И прогони, потърси, издири и прогони от него всички действия дявола,
Запрети, че си духове ги изгони. Очисти творението на Твоите ръце и като употреби силното си действие. Смъжи сатаната скоро от опозите му и дай му да побеждава над него и да нечисти му духове. Да получава към Тебе милост, да се носи с безсмъртни небесни Твои тайни и слава отправи на Тебе, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Вечни владико Господи, който се отложил човека по образ и подобие си му дал, възможност за живот вечен. После като отпаднал ще дека не си го презрял, а се влючил за челочаването от Твой Христос, спасението на света. Сам Ти прими от Небесно си царство и това свое съзнание, като ги изложиш просто на брега. Отвори очите на умът му, засияй в него просветата на Твоето свето Евангелие. Привържи към живота му светъл ангел пазител, който да го избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от пладнешки демон и от лоши привидения. Изгони от него всеки лош нечист дух, който иска се загнеди от сърцето му. Амин. Изгони от него всеки лош нечист дух, който иска се загнеди от сърцето му. Амин. Изгони от него всеки лош нечист дух, който иска се загнеди от сърцето му. Амин. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на богослужение, всяко користолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по мълчание на дявола. И направи го разумно от Цар на святото стана Твоя Христос, почтен член на църквата си, със посветен, си на светлината и наследник за Твоето царство, тъй като преживее по Твоите свети заповеди и като запази печата неповреден и утвърди дрехата незапетнена, да получи блаженство на светиите в царството. По благодатта и щедрост и човеколюбието на единородния Твой Син, си благословен, заедно с Пресветния благ и дотрящото сега и винаги и по веки веков. Къде се отговарят на своя кръщяли. Отричащи се от сатаната, всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му служение, всичкото му гордост. Отричащи се от сатаната, всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му служение, всичкото му гордост. Отричам се. Отричащи се от сатаната, всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му служение, всичкото му гордост. Отричам се. Отречени се от сатаната. Отречени се от сатаната. Отречени се от сатаната. Духни и думи, да се научно долу. Съчетаващи се с Христа. Съчетаващи се с Христа. Съчетаващи се с Христа. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. И вярващи в Него. Казваш, вярвам в Него, като в Цар и Бог. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и на земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог изцелен от Бог изцелен, роден, несътворен, единосъщ с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради наш човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпънат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца. Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Светия Дух, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина. И който е говорил чрез пророците в една света, съборна и апостолска църква.
Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа. Съчетали се. Съчетали се с Христа. Съчетали се. Съчетали се с Христа. Съчетали се. И поклони му се. Казваш, покланям се на Отца и Сина и Светия Дух. Покланям се На Отца и Сина и на Отца и Светия Дух. На Отца и Сина. На Отца и Сина и Светия Дух. Единосъща Единосъща и неразделна Троица. и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината сега и винаги и във веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира, свищи и спасението на нашите души, Господа да се помолим. За мира, сега свят, за благостоянието с Божи църкви и единението им, Господа да се помолим. За този свят крал, за тъй като с вяра, благовение и страх Божи ли зад него, Господа да се помолим. За високо пресвещение нашето потърсение, за честното свещенство, за дяконство Христа, целият църковен притчи народ, Господа да се помолим. За благочестивия и православен български народ и Христолюбивото наше воинство, Господа да се помолим. За да се освети тази влача силата, действието и истинето на Светия Дух, Господа да се помолим. За да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йордано, Господа да се помолим. За да дойде върху тази вода очистителното действие на свръхестествена Троица, Господа да се помолим. За да се проследим с просвещението разум, благочестието, честието на Светия Дух, Господа да се помолим. За да се окаже тази вода, прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове, Господа да се помолим. За да стане този, който се кръщава в тази вода, достоен за Тяното царство, на Господа да се помолим. За този, който сега пристъпва към световно кръщение и за спасението му, на Господа да се помолим. За да се окаже си на светлината и наследник на вечните блага, Господа да се помолим. За да стане сраснат и участник в смъртта и възкресението на Христа нашия Бог, Господа да се помолим. За да може Той да запази облеклото на кръщението и обрушението към чисто и непорочно, страшен ден на Христа нашия Бог, Господа да се помолим. За да бъде тази вода за Него банено обновението за прощение на греховете и дрекането, Господа да се помолим. За да чуе Господ гласа на нашето моление, Господа да се помолим. За да бъде избавен Той и ние от всяка скръб, няма да е нужда на Господа да се помолим. Застъпи за нас, спаси, помилуй, ни запази Боже, с Твоята благодат, като помене заедно всички свети и пресветата, пречиста, предблагословена, славна наша Владица, Богородица и Пресвятая Мария, нека сами себе си един други и целия си живот на Христа Бога да му дадем. Илияс Александър, със Силен радост между Отца и Сина и Духа ми за изцелен душа и тяло, да слуша вярата. Твоите ръце, верещи. Който се дава, може това да си вижда. Може да говориш. Твоите ръце ме създадоха и устроиха. Законе постъпките, Твоите са. Айде, разбегроваш.
Кръщава се Божи раб Елияс Александър, в името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух, амин, амин, амин. Ай, честито! Много ли? Дай, да се християника. Чадара Духа Святаго. Амин. Чадростта амин. Чадростта амин. Амин. Чадростта амин. Чадростта амин. Чадростта амин. Днеска не мога да къпите. Може би добре да попие. Айде. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Во Христа облеготся, аллилуйя. Които Христа се кръстихте, в Христа се облягате, аллилуйя. Святото Евангелие според светият апостол евангелист Матей. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Да внимаваме в това време. 11 ученици отидоха в Галилея, на планината, която им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, някои се усъмниха, и като се приближи, Исус им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята, и да идете научите всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като учите пазите всичко, което съм ви заповядал. И ето аз съм с вас пред всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Хайде, шукайте. Виж тази птичка. Какво ще вземеш? Ще мочи време. Айде, стой така както си. Остригва се Божият раб Елияс Александър, в името на Отца. Амин. Майката да не разплача, само да постигне и Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Амин, амин, амин. Айде. Помилуй ни, Боже, по великата си милост, моли да се чуй и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Александрина. Още се моли за новосветения Божий раб Елияс Александър да бъде запазен през всички дни на живота, във вярата на чисто изповедание, всяко благочестие, изпълнение Христовите заповеди. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се моли за мил живот, мир, здраве, спасение, посещение, добро преуспяване, Божия дърмия Александрина, възприемницата. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благоденствено и мирно житие, здраве, чист
спасение во всем благое поспешение подаш, Господи, на допросветения си раб Елиас Александър и го запази нови благословени години. Много е летан, много е летан, много е летан. Молитвами светих Отец наши, Господи, Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин, амин. Възцърковява се Божият раб Елиас Александър, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Възцърковява се Божият раб Елиас Александър, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Възцърковява се Божият раб Елиас Александър, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Хваляме. Айде, честито. Чисти християнчи. Сега отпуснеш твоят раб Владико, според думата си с миром, защото очите ми видяха твоето спасение. Що се приготвил пред лицето на всички народи? Светлина за просвета на езичните и слава на твоя народ Израиля. Не се влива да гледай. И предавам християника за грижа, духовна, запътстваш и подкрепяш във всичко, се моли за него. И с добрия пример на благочестивия живот да го отикваш като подражание, защото кръстника, свещеника, родителите имаме голям дълг на своите деца, които сме кръстили, да ги напътстваме в тази вяра и да дадем пример, с който те да усвоят християнския начин на живот, с който да се доближат до Бога. Честит празник на всички вас, честито и християн, че Бог го благослови, укрепи във вяра и благодетел, като го изпълни с множество духовни даровани сили, за да възраства във вяра, да очисти живот, духовно и телесно укрепва. Честит празник на всички вас. Бог да благослови. Благодаря ви. Ние си взимаме него. Да. И да отворя подаръка. Без това не знам какво е. Много е хубаво. Много ви благодаря. Да, много. Благодаря много наистина. Але, thank you. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beauty focused EOU. Ooh, you, ooh, I'd leave it all. My acres of land I've achieved. It may be hard for you to stop and believe, but for you, I'd leave it all. Oh, for you, I'd leave it all. And give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you owe me, then all of this will go away. My many artifacts, the list goes on. If you just say the words, I'll up and run. Oh, to you, I'd leave it all. Oh, to you, I'd leave it all. Give me one good reason why I should never make
change. Baby, if you owe me, then all of this will go away. Give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you owe me, then all of this will go away. My friends and family, they don't understand. They fear they'll lose so much if you take my hand. But for you, I'd lose it all. Oh, for you, I'd lose it all. Give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you owe me, then all of this will go away. Give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you owe me, then all of this will go away. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beauty focus, steal you. Дай малко и кинопите ще. Еди ба. Здрав. Айде, да кажа. I want to say something. Thank you very much for who come today here, and most for far, and far I mean London. Thank you very much for being with us today, and I hope everyone enjoy, and let's party today. Na zdravie! Уважаеми гости, скъпи Таня, Алекс и Елиас, днес сме се събрали тук да станем свидетели на едно от най-светлите и святи таинства – кръщението. Това е момент, който бележи началото на духовния път на едно дете и го въвежда в светлината на християнската вяра. Да присъствам на този ден е огромна чест за мен, но още по-огромна чест за мен е да застана пред вас като кръстница на малкият Елиас. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Александрина от Ямбол. С цялото си сърце искам да благодаря на неговите родители, Таня и Алекс, че ми довериха тази свята отговорност да бъда духовен родител, наставник и опора в живота на тяхното дете.
Това не е просто роля, това е дълг, който поемам с любов и дълбока признателност. Елиас е Божий дар, чиста невинна душа, която днес получава първото си духовно оръжие – вярата. От тук нататък неговото израстване ще бъде не само физическо и умствено, но и духовно. Аз имам благословията да бъда до него във всеки един важен миг от този път. Обещавам пред Бог, пред всички вас и пред неговите родители, че ще бъда за Елиас повече от кръстница. Ще бъда човек, когато той може да се обърне винаги към мен. Ще бъда до него, когато търси съвет, когато има нужда от подкрепа и когато просто иска някой да го изслуша. Ще се стремя да му давам за пример, ще се стремя да му давам пример за честност, доброта и човечност. Скъпи Таня и Алекс, вие ми дадохте неоценим дар. Възможност да обичам и да се грижа за вашето дете като свое. Зная, че кръстниците са вторите родители, духовните родители, които трябва да водят детето към вярата, да му помагат да различава доброто от злото и да го насърчават по правилния път. Тази мисия приемам с най-голяма отговорност и с пълна отдаденост. Моля се Бог да дари Елиас със здраве, мъдрост и светлина в сърцето. Нека той расте обичан и закрилен. Нека бъде радост и утеха за своите родители. И нека добротата му винаги бъде светлина за другите. И накрая, позволете ми още веднъж да изразя своята огромна благодарност към Таня и Алекс за доверието. Това е чест, която ще нося през целия си живот. Бог да благослови Елиас и цялото прекрасно семейство. А на вас, скъпи гости, ви благодаря, че сте част от това събитие и ви пожелавам да се прекарате една незабравима вечер. На здраве на всички! И се извинявам.
широки, много имоти, чакат си високи. Хей, хей, хубавица, хей, бегавица, мома Яница. Събрага подписо. Σε παίρνω για να σου πω πόσο πολύ σ' αγαπώ. Σε παίρνω για να σου πω πως μακριά σου υποφέρω. Σε παίρνω για να σου πω πως πάω να τρελαθώ. Μου λείπεις κάθε λεπτό και τι θα γίνω δεν ξέρω. Κι άκουσε με, γύρνα, γύρνα, πάλι γύρνα μες στην αγκαλιά μου. Γύρνα, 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 με έχεις κάνει τρελό. Άκουσε με, γύρνα, γύρνα, πάλι γύρνα, ας τα πείσμα και γύρνα, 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 γύρνα σε παρακαλώ. Σε παίρνω για να σου πω πόσο πολύ σ' αγαπώ. Σε παίρνω για να σου πω πως μακριά σου υποφέρω. Вечно публику красит.